Добър вечер от мен. Имам да направя едно признание. Не съм гей. За сега. Искам да споделя една своя мечта. Искам да бъда витамин С. Замислете се, преди да ми се присмеете, замислете, мисля, това е най-доброто, което може да бъде някой. Мисля, витамин С, няма опасност някой да си кажете, стига ми толкова. Никога няма да се наситите на моята личност, ако аз съм витамин С. Значи, от витамин С няма предозиране, всичко може да ви омръзне. Джордж Клуни, Анджелина Джоли, те могат да ви омръзнат, но не и аз. Витамин С. Но... Благодаря. Въобще, витамин С е нещо много хубаво. И си викам, аз нямам срок на годност. Не съм като футболистите, примерно. Значи тия хора, като дадат 32, макс, като духнат светичките и направо им режат краката и довиждане. Значи, и другото, което, защо тия хора постоянно ходят с някакви номерца? Айде като се нагрижите, добре. Вие когато сте ходите в туалетната, пак сте с номерца. Няма смисъл. Значи, вместо да хамите плат за номерца, направо им една девятка до живот и няма да има нужда повече въобще да се занимават, да се разпознават кой съм аз и защо са на този свят. Въобще света на футбола е изключително странен и все по-странен става, ако погледнете към Англия, примерно, там английско първенство всички го обичаме, нали? Там има един руснак, сещате за кой говоря, Роман Абрамович. Ако не знаете кой е, има някой, който не знае кой е. Не, много ясно, че знаете, какво да ви обяснявам. Значи, Роман Абрамович, за кратко резюме в две изречения, много богат, миризливо богат и харчи парите си, за да играе FIFA 2000 и нещо си, електронната игра да играе на живо. В смисъл, не го занимава да седи пред компютъра или пред телевизора, просто си ги купува наистина и ги употребява. И ги купува и продава. Обича да уволнява. Това е много важно за него. Да си викам как го протича на този човек ежедневието. Значи, представям си го баце Роман, как седи на тропическия плаж в Чукотка. Защо да няма тропически плаж в Чукотка? Значи, той е Роман. Той има милиарди. Значи, най-логичното, което той се направи, вместо да се хъби, да бие този път до толкова страна, ще направи сам толкова страна. Много лесно. Значи, един плаж с така полукръг, с който поддържа от 1 км диаметър, поддържа 30 градуса денонощно с помощта на 2-3 бракувани атомни калорифера. Около него щъкат полудевствени рускини, директен внос от Санкт-Петербург. Повечето от тях не смеят да излезат от периметъра, защото умрат с хипотермия, логично. Затова там забавлява да го. Значи, палми, всичко защита около Бацерона. Орхидеи от време на време заблудени по козофоник, туп до неговия шезлонг. Най-много да му фърли пясък в олигарския коктейл, а олигарския му коктейл не е както в тия влеци ги пиете вие сега, с някакви такива чадърчета. Неговия е с детски плажен чадър вътре. И е от стенни съставки. Една част водка и още една част водка. Значи, чиста работа. И той си лежи на сезонка и от едната му страна си го представям да има една масичка, на която е PlayStation, с който подгрява преди да се обади в Лондон. Той е позлатен, разбира се, с подписи от FIFA, UEFA и БФС. И по него има едни странни деруги, значи, които очевидно той е израскал с Джонс и нощче, нали, на принципа, този на затворническия принцип, нали, да обаеш 4 и задраскаш петата. Това е по една чертичка за всеки уволнен треньор. Нали, да има някаква отчетност иска човека. От другата му страна седи един тъмносин телефон шайба, който, както може да се усетите, е директна връзка с Лондон и неговия футболен клуб. Да вдига телефона господин Абрамович и директно рецепционистката на стена вдига. Hello! Ето Роман! И тя в този момент рецепционистката изтрака, нали? Трябва да привключи на руски акцент, защото се чувства шеф до дома си. Слушай меня, значи имайте предвид, че акцента ми не е точно руски, а по-скоро някаква комбинация от руски, български и селски български. Тъй, че да не сте твърде взискателни. Ето Роман, дай ми някой треньор в момента. Тя да, товариш Абрамович.
И веднага го прехвърли, да го поставя на изчакване. Каква музика да го пуснат за изчакването? Логично от любимата му игра, която е на Electronic Arts, който играе компютърни игри, знае, която започва с EA Sports to the game. За да може той да се чувства все едно, че е в играта, както винаги. И от другата страна дига треньора. Yes, boss? Слушай меня! Искам да купиш Любослав Пенев. И той изтръпва човек. Ама бос, той не играе от поне 10 години. Ти сега противоречиш ли ме? Ама бос, той сега е треньор. Ще го вземеш или няма да го вземеш? Ама бос, уволнен си. И в този момент винаги като завърши така някой разговор с тежкото, или не толкова тежко за него решение да уволни някой, тъй като той не може да се подпише от разстояние, той вътре един аудиоподпис, който се държава в неговите инициали. РЯ. И той просто прави така. РА! Като удра тапата отгоре. И прехвърлиме на изпълнителния директор. Той вече това си заминава. И пак пускат, нали, EA Sports game и вдига изпълнителния директор. Вика, yes, boss? Слушай меня! Искам да купиш Любо Пенев. Нямаш треньор, мисли бързо. Ама бос, ти противоречиш ли? Уволнен си. Ра! И го запитал. Прехвърли ме на рецепционистката. И прехвърля. Да, млади Абрамович. Девачка, как тебя зовут? Катерина. Не. Девачка, знам, че си казваш Катерина, имаш 2 дена да си оправиш името. И слушай сега какво ще си кажа. Пращам ти 5 милиона по Western Union за по-ефтино. И ще ги изпратиш последния начин. 4 милиона ще дадеш на Любо Пенев да стане треньор на детски отбор. С останали 1 милион ще ми купиш 2 фанелки от феншопа. Една титулярна, една резервна. Увиваш ги в актуален брой на вестник Таймс. Защото искам да съм част по-сточа от другата страна. Нали? И ми ги изпращаш по еконт на адрес Чукотка, Забаце Роман, до поискане. С останалите пари си купи нещо хубаво. Уволнена си. И така случат нещата. Викам, този човек няма начин да ги прави по подобен начин. Сега дали използва точно този аудиоподпис или малко разгръща повече. Той си знае, той си е негов избор. Но сега да се замислим, този човек колко бързо изкарва 1 милион. Даже нямам часовник да го изчисля. Ето що го изкара. Тъй, че на той няма никакви проблеми. Ами децата му, той има 7 между другото. Запомних само едно от имената. Най-доброто име – Аркадий. Това може би подсказва какво се случва в училището. Като се заведеш с Аркадий, получаваш Аркадий. Викам, тия деца в какво необятно количество водка са израснали. Не казвам, че се е пили. Едва ли си, ако пие водка. Ама около тях те си имали толкова много водка, че комшията от 6-я етаж, който обича да попива, той би си продал половината черен дроб, само да бъде на гости. Другата половина сама ще се разложи след 1 месец на гости. Няма никакъв проблем. Този ред на месец си свика колко много си приличат пияните и малките деца. Не може да представите колко много прилики има. Значи като почва от това, че двете групи няма значение тях къде са, с кой са, защо са, винаги могат да те заспът. Даже не е нужно да лягат някой. Спиме се. В този ред на мисли могат да спът и с обувките, нали? Логично. Но трябваше да лягат и го трудно стават. Какво друго ги оприличава двете групи? Значи те нямат никакво чувство за срам на публично място. Винаги се поставят хората, които са с тях. Като замислите, значи, представете си го малкото момченце, което седи на опашката в супера до баща си и го държи така за крачо. Тате, ака ми се! Той човек аз се измък. Беги бе. Някой се... Ваши ли? Извинете. Не, вземете го. Не, има някаква нужда. Голяма.
То също и с пияните. Смисъл повече очи, когато си с някой пиян, ти не си толкова пиян. Пияният винаги успява да те постави в ситуацията, в която ти си искаш. Кажи, не го познавам, не го свържете с мен. И това не е всичко, нали? Те нямат никаква мярка, що се нас до пиене. И двете групи. Значи децата са даже малко по-напред. Те припиват от доста ранна възраст. С карма. И какво случва, като припият с карма? Мама ги гушне, ги потупа по гръбчето и накрая, не се сеща какво се случва. И новата рока на мама става рока на бели петна. Но, какви други връзки? Значи, бебетата особено, те нямат никаква представа за пространствена дълбочина. Значи, не може да сте виждали, имаше едно бебе в интернет въртяга, който имаше една муха кацнала в носа и то се опиташе да я хване. Не успя. Логично. Освен това, като нямат представа за пространствена дълбочина, те нямат никаква координация. Значи това постоянно се прибиват и двете групи, но те нямат и чувство за да се справят с импулсите си. Значи това дете да го оставиш около марсяща храна, като течен шоколад и череши, примерно. Това е ужас за мама и тати, но пък е празник за производителите на перилни препарати, защото сега, новата формула ще ви помогне. Какво значи? Много често и двете групи надценяват силите си. Значи не може да сте виждали картината, 2 годишно се опитва да вдигне 3 годишно. Има го и във възрастен вариант, в който 54 кг Иван се опитва да вдигне от любов, нали, която прилив на любов нормална, когато се напиеш, се опитва да вдигне своя 150 кг приятел Цецо. Винаги тези неща завършат по един и същи начин, по-тежкия пада върху по-лекия. В малкия вариант ревът, в големия вариант продължават да се целуват. Аз също продължавам. И дори въпреки, че не мога да дишам, пак продължавам. И какви други прилики имат? Много прилики. Даже вече не мога да се сетя всичките. Но... Значи, цялата работа опира до това, че сякаш и двете групи се опитват да се подготвят най-добре за момента, в който ще успеят да направят 4 поредни вечери, когато се напиват, преди да стигнат до клуба. Значи по пътя още. И другото, което е много странно, защо на децата, като подраснат, им се забранява да пият алкохол. Те губят тренинг. И това води до неприятни ситуации, в които изпадат възрастните пияни, когато станат около 15, когато почват да се напиват. Мисля, оставете ги тези деца. Оставете ги да пият. Смисъл, те така ще влязат по-подготвени в живота. И върху тази тема ще ви остава да размислите. Благодаря ви, бяхте чудесни. Моля да